Брохтрон Александър Симов, да не е ваш този човек тук и сега да не си признавате. Добре дошли. Добро утро. Разбира се, че нямаме нищо общо, но въпросът е, че с атмосферата, която е създадена и за която... Да станат весела. Властта, някак. Смятам, че носи основна вина, създава такава ситуация, в която всякакви индивиди могат вече да прокарват своите теории. И това е опасното. Болни не от чума, от нещо друго. Не знам. Какъв е статуса? Ние ви поканихме по основната тема, която в уикенда беше за БСП. Визия за България. Сменяме не партията, не сме алтернатива на управлението, алтернативна система предлагате. Да. Няколко думи след малко за това. Преди това коментар пак заради... чумата и пак заради един клип този път в социалните мрежи от ГЕРБ на пресконференция обвиниха БСП и Корнелия Нинова, че стои зад провокациите на място и недаване на възможност на властите, на санитарните власти да обгрижат района. Защото този човек разказва в клип как е говорил с Корнелия Нинова и тя дава указания за протести. Имате ли коментар на това? Вижте, нивото на доказателствения материал, даден по този начин, е потресаващо. Потресаващо. И само ви давам пример за абсурдността. Не познавам този човек. БСП няма фактически нищо общо с него. Между другото, видях, че той е пуснал клип, в което казва абсолютно същото, но ГЕРБ не го вадят, тъй като това са две твърдения. На едното той казва, че Корнелия Нинова казва нещо, на другото, че няма нищо общо с партията, но втория клип не излиза в публичното пространство. По същата логика, където обаче... Където той опровергава така. Да, примерно. А той тук казва, аз се чух с нея. Имало ли е разговор или не знаете? Най-вероятно, в такава ситуация аз не мога да кажа дали имало разговор или не, тъй като съм наясно... Телефона е по-специално. Тъй като съм наясно какво означава и какво означава да си на такова място, да се чуеш с стотици хора на ден. По никакъв начин обаче твърди, че БСП не може да бъде обвинена, че тя навива гайките на такива протестиращи и едва ли не се опитва да предизвика някакъв метеж. Ситуацията вече е създадена. Но само да ви кажа, нивото на доказателство на материал е по подобен начин, че ако утре някой запише клип, примерно, че книгата Шайка на Антон Тодоров го е накарала с бяз да хвърля камъни по централата на ГЕРБ, това означава ли, че Антон Тодоров носи отговорност за това действие? Просто само за да обясним какво точно е нивото на доказателство и не на празно ГЕРБ го хвърлиха това обвинение в медийния смисъл, не са дали на прокуратурата никакъв сигнал. Всъщност, защото едва ли има прокурор, който изобщо да приеме подобно твърдение. Ангажиментът беше, че ако имат повече данни, ще сезират прокуратурата за действия на Корнелия. Твърдя, че не няма да сезират нищо, тъй като едва ли има прокурор, който да приеме това за сериозно обвинение. И само за да подчертая нещо, което е мое разбиране и много ясно трябва да стане на зрителите. Ситуацията, изкарана по ГЕРБ по този начин, изглежда така. Проблем няма, хората са доволни, всички в Шарково и Болярово са весели и само тъмната и конспиративна БСП, Корнелия Нинова, черния лорд, отива там, за да ги буни. Ситуацията е точно обратната. Създадена е атмосфера на огромно недоверие към властта, към управлението и ГЕРБ все по-често ще влиза в този капан. Да... Обикновена рутинна акция се превърна в криза. Да затворим този сюжет, в крайна сметка разговор, телефонен, аз останах, не знам защо, с впечатление, че тук се преразказва телефонен разговор и се дават указания. Такъв контакт осъществяван ли или не? Възможно не ли мога, по телефона да има разговор? Не мога да ви кажа, подозирам, че едва ли е имало и такъв контакт и честно казано, вина на самоназначените прокурори да докажат с доказателства това, а не да хвърлят голословни твърдения. И един от проблемите на нашето общество е, че управляващата партия може да излезе и да падне на нивото на сайт за фалшиви новини. ГЕРБ станаха точно това. Фабрика за фалшиви новини, нещо, от което те иначе много се обичат да се оплакват. Сега към другите новини, тези, които излязоха след пленума в събота. Поставя ли БСП под въпрос подкрепата и въобще желанието на България да въведе еврото. Подкрепата за еврозоната звучи общо. Аз доколкото разбирам, Корнелия Нинова казва, мислете дали да не сме против. Какво е? Не, Корнелия Нинова каза друго. Тя постави този въпрос на обсъждане в БСП, а и на обществено обсъждане да бъде поставен. Тъй като важно е да се подчертая, това, което ние предложихме като документ визия за България, не е в своя окончателен вид. Ние го предлагаме като идеи, които да подлежат на дискусия. Като нещо, което в близките 4-5 месеца ще обикаляме и страната, ще се срещаме с различни организации, да обобщим като големи теми, разговор. Които... Тоест БСП не е против еврото.
БСП, Корнелия Нинова каза среща, да почнем този разговор. И тя специално ясно подчерта. Ние имаме решение на Конгрес за подкрепа. Има БСП на различни свои форуми, е подкрепа влизането в еврозоната. Но не можем и няма как да си затворим очите за факта, че в България в момента има огромно количество хора, които поставят под въпрос полезността на това действие. И ние не се опитваме да кажем, да решението да го вземем предварително, да кажем да, не. Искаме да чуем какво мислят хората наистина и според мен е добре да го направим, тъй като в двете други случаи, когато България можеше хората да бъдат питани и за присъединяването към НАТО и за Европейския съюз, при това без да имам съмнение в изходите от тези референдуми, хората не бяха питани. Нека поне за нещо от нашия път да се допитаме до тях, да видим какво мислят. Две заглавия, които така медийно излязоха от събота. Минимална заплата до 60% от средната, детски градини безплатни. Точно и веднага така. Имаше коментар от вашите опоненти, откъде ще вземат пари за мечтите си. Много е лесно да се предлага и това е популизъм, но откъде ще намерите пари за това? Вижте, само да споделя нещо, тъй като аз също прочетах този аргумент и видях откъде идва. Ние говорим за нещо много повече от това, откъде взимаме пари за следващия бюджет, да преместим ни 5 лева от тук в друга сфера. Тук говорим за промяна на модела. И това не е все още разговор свързан откъде взимаме пари. Тъй като част от нещата, които предлагаме като промяна на системата, съвсем не са свързани с средства. Тоест, не е свързано с пари да кажеш, че стратегически обекти няма да подлежат на приватизация и няма да подлежат на концесия. Тук става въпрос за политическа воля за промяна. Не говорим за това да вземем пари от тук, да дадем в друга сфера и така да настройваме едни социални групи срещу други. Говорим за цялостна реорганизация на държавата. И това не е разговор за пари. Това е разговор за реална и конкретна политика. Разговорът за пари, разбира се, ще излезе на дневен ред, когато почнат да се правят тези мерки, но има и нещо, което Корнелия Нинова споменава в своя доклад. В България по официални данни има паралелна държава, оперираща с 10-15 милиарда. Ако България създаде мерки, с които тези пари да бъдат вкарани в бюджета, има пари за всичко тогава. Тя е казала да не се стъписвате и вие в партията и експертите от имена и от групировки. Виждам обаче, че имало изказвания, които поставят и вас като част от тази, от тая лошата система. Георги Божинов е дал пример с закона за приватизацията. Стана скандал последните дни заради тази възможност, според вице-премьера Валери Симеонов, която се дава на фирма на братя Домощиеви да не плати 60 милиона към бюджета. Законови поправки, вкарани от ВМРО и Атака, подкрепени после предвижени от ГЕРБ. Стана скандал около това. Но 20 депутата има в пленарна 24. Зала от БСП, вместо 79 ли сте общо? Да. Нито един от тези депутати обаче не е подкрепил закона. Въпросът, който и самия Божинов поставя, е, ми той ние не сме пощадени от това, от пропитите интереси. Тук не святам... Тоест БСП не са били в зала да кажат не на този закон, а не малко са били от вас в зала. Не смятам, че Георги Божинов е прав в това си твърдение. Всички депутати от БСП присъствали в залата в този момент, са гласували против. И ако президентът малко, реши да върне този закон, уверявам ви, реакцията на БСП ще бъде много по-остра, защото БСП е единствената партия, която може да бъде наречена алтернатива на сега съществуващия модел и ние ще го докажем това. Не смятам, че ако това беше най-големият аргумент, който вътрешно партийната опозиция можеше да каже, то тогава значи програмата ни, визията ни е много добра, тъй като те се концентрират върху такива неща, а не оспорват големите идеи, които аз смятам, че са много хубави. Добре, няма да влизаме в детайли за, както казвате, за детски градини и конкретни не, защо, неща, защото вие казвате, тогава ще има пари за всичко. Не, вижте, това са важни детайли, защото е необходимо да обясним в каква държава живеем. Наложи ми се на мене да представям частта за доходите и за демографската криза и за неравенството. Знаете ли, много често една голяма тема отсъства от българските медии, темата за неравенството в България. Резултатът е следния. 20% от най-богатите взимат 8 пъти повече от 20% от най-бедните. Голяма разлика вътре в доходите. Това е чудовищна разлика, защото тя формира две Българии. На практика това са две Българии, които нямат нищо общо помежду си. Те живеят с различни цели дори. Ако ние не направим политика, която да запуши тази голяма разлика, ние никога няма да можем да кажем, че сме просперираща държава. И заради това са тези идеи. И безплатни детски градини, за да можем младите хора да имат перспектива и това болниците да не бъдат повече търговски дружества, ако искат да оперират с обществе с пари на здравната каса,
Хипотеза, това са толкова нормални неща, които трябва да бъдат разположени. С една дума, ако имате отговор на този етап на въпроса. Ако ЧЕС се върне в процедура най-начална, държавата да купува ли акции? Вижте, БСП неколкократно е изразила позиция, че държавата трябва да купи ЧЕС, да го удържави. Стоите което, за да подчертаем, тъй като в България ми е ясно какъв е разпада, това не означава да го национализира. Означава държавата да го купи, тъй като сами видяхме, че частният монопол по никакъв начин не може да бъде наречен по-добър от държавния. Това мисля, че дори и част от десните икономисти, които дефилират телевизиите, вече почнаха да го разбират. Много ви благодаря, Александър Симов, гост на предаването. След малко Цветан Цветанов от ГЕРБ в коментар по много теми. Тази политическа чума е наричан последните дни. Поне така такива удари си разменят с опозицията. И разбира се, тежките взаимоотношения вътре в Обединените патриоти, които неминуемо се отразяват на стабилността, предполагам, и на ГЕРБ.